държава. След 2 месеца знаеш какво ще прави? Ще дърпат мрежата. Шапна монетата и ще дърпат дока му паднат зъбите. Нали жели, че да купиш някакви си магазина за затвори, да ти учиш? Не, защото на панира. И то поръча града, он я поръча такова, другия свирка, ама то дето поръчал свирка, дал 5 лева. Другите само поръчали да давали пари. Ода са града. Абе, купили ми града. Не съм, нямаше. Аз ти дадох 5 лева там за свирка. Еле, свирки имаше, дал. Който дал 5 лева имал свирка, другите матки няма. Рега ще свири. Той ще свири. Това ще свири. Дришно. Стойте така да изкарам други. Дришмо. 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 Хайде, бак. Хайде, бак. Хайде, бак. Дришмо. Хайде. Дришмо. Хайде, бак. Дриж ги, връжи те. Дриж ги, бе. Дришмо, бе. Като го се учат на свини. Гонче. Тоест да се всеки наблява на свини. Да, свини. И кръстата вади повече от свинята. В един момент няма да се не може да учи животни, а? Но всичко врази, вадим се кръст. Нали? Така. И ще са все майстори. Малей! Аз като ти кам, то мънинко, то не бареса. Още 2 месеци да... Едно прасе нагоре и две назад и... Вара? А? На 3 месеца. Хайде, бак. Ти на сян.